си спирал? Отдавна спрях да си нося гримово с мен. Бях длъжна да попитам. Другия път ще ти нося една резервна. Гледайте, вчера се бях сложила в това. И се сера с гримово. И сам сутринта, къде ми спирал? Ти почва да търси някакво трескаво. Ти това викам, няма спиралка. Боби пак пука. Гледай го като кученце, виден толкова. Въпче.